Отвъд Рила и Родопите, наши братя по кръв и по вяра не бяха честити. Днес, 35 години след нашето освобождение, да се здобият с носен човешки живот. Сълзите на българския род, воплите на милионното християнско население не можаха да не покъртят нашите сърца. Нашето миролюбие се изчерпа. Нашето дело е право, велико и свято. Със смирено упование в закрилата и помощта на Всевишния повестявам на българския народ, че войната за правата на християните в Турция е обявена. Така на 5 октомври 1912 година българският цар Фердинанд дава началото на последната победна война в историята на Третото царство – Балканската. Последвана едва 16 дни след края си от още една война – между съюзническата или Втората Балканска война, довела до началото на серия погрешни политически решения и национални катастрофи. И така до края на Втората световна война. Войната всъщност е една, първоначално между Османската империя и балканските съюзници и след това между самите балкански съюзници. И защото всъщност решават един голям въпрос. Въпросът за османското наследство. Османската империя ни го преотстъпва на 31 май до линията Мидия-Енос, а ние се скарваме 16 дни по-късно кой какви територии да присъедини. 100 години след началото на Балканските войни, както напоследък се наричат военните действия в периода 1912-1913 година, бившите балкански съюзници – Сърбия, Гърция, Черна гора и България – ще отбележат събитието. Всеки по-своему, но не и заедно. Всички ще честват, навсякъде има създадени инициативни комитети, навсякъде държавата е отпуснала пари, включително и потъналата в тежка криза Гърция. Аз съм се срещал, особено с гръцки представители, предложих нещо съвместно на честване. Но това не става, доколкото разбрах македонците, които тогава ги е нямало, даже не са били измислени още, ще ги измисли Коминтерн. 30-те години ще честват заедно с сърбите. Битката при Куманово е една малка битка. Нямаше нищо общо с мащабите на битките, които водим на източно-тракийския фронт. Така е, те и без това си сръбска измислица. Мисля, че това, което се случва сега в Македония, че ще честват заедно Сърбия и Македония битката при Куманово, която е единствената всъщност битка на сърбите, е гавра с паметта на няколко хиляди души от Македония, които жертват живота си. За българите войната е начинът да се реализира мечтата, потъпкана от Берлинския договор. Единна България, дом на всички, останали извън пределите на независимото царство. Цел, в името на която започват да се правят компромиси, за да се намерят съюзници, да се осигури подкрепата на великите сили и благосклонността на руския император. За пръв път правителството на Гешов и това трима министри допускат дележ на спорна и на безспорна зона, като се оформя безспорна българска зона, а Северозападна Македония се обявява за спорна. Сиреч руски император да се произнесе дали каква част от спорната зона ще мине към България или към Сърбия, или цялата спорна към България или към Сърбия. И по този начин за пръв път, и то зад гърба на Вътрешната Македонска революционна организация, се допуска да става за спор за Македония. Договорите с Сърбия и Гърция са подписани от премиера Иван Гешов, цар Фердинанд и посланикът ни в Италия Митко Ризов зад гърба на Народното събрание. С Черна гора има само споразумение. Не се създава общо съюзно командване. Българската армия поема върху себе си най-тежкия фронт, този срещу Турция, и оставя Македония на сръбските и гръцките части. Същата тази Македония, за която майор, а по-късно полковник Борис Дрангов ще каже: Македония, ако те забравя, езикът ми да онемее и над душата ми лукава, проклятие вечно да те гнее. Така че той е роден в Скопие, той е син на Македония, но за него над всичко е била България.
Борис Дрангов ще загине при завоя на Черна през 1917 година, само на 45 години. Но през 1913, по време на разбора на Балканската война, той ще каже на цар Фердинанд и на генералите нещо, което много министри никога не успяват да кажат на владетеля. Не нам, господа офицери, не вам, ваше величество, а на храбрия български войник се дължат победите при Одрин и Плоеш. А тези победи са били грандиозни. Показали се на целия свят, че българите са сила, с която трябва да се съобразяват. Дори облечени в парцеливи униформи, намерени в последния момент. Защото в казармите през септември 1912 година се явяват не 350 хиляди, а 600 хиляди доброволци. Дошли с кораби от Съединените щати, Канада и Австралия, с влакове от Европа и Русия. Млади хора, преминали гордо през центъра на София, останали глухи за присмеха на някои от западните кореспонденти. Когато видял тези парцеливци, униформи, куртки, шинели с по 20 кръпки и някои от тях защити, недозащити, да минават към фронта, те, които нямаха опит. Казвали, оле, турската армия ще насмете тези парцеливци за нула време. Само един, който участник отразявал англо-бурската война, видял в очите на маршируващите орханийци една желязна решимост, един страшен пламък в очите и той единствено е написал: тези хора ще насметат турците буквално за 2 седмици. Нищо, че са облечени в парцали. Възторжени идеалисти, смели до безумство, влюбени в България, честни до фанатизъм, но и добре обучени военни стратези и тактици. Такива са хората, които разгромяват турската армия при Лозенград, Люлебургас и Монархисар. И при Одрин, където на 12 март 1913 година командващият войските на източния сектор генерал Георги Вазов издава една много специална заповед. В точка 6 на тази заповед той казва: тази нощ трябва да се реши съдбата на Одринската крепост. Връщане назад няма. Пред нас има слава и чест, зад нас безславие и смърт. До сутринта на 13 март са превзети всичките укрепления, всичките фортове в източния сектор. Одрин слага края на Балканската война. Това е мигът на върховна слава и радост, миг, който, уви, ще трае прекалено кратко. Съюзниците настояват да бъдат преразгледани договорите. Както казах, освен това, руският император Николай II, той не е безпристрастен арбитър. Той е в полза на Сърбия, защото за Русия вече Османската империя е една обречена империя. Основният съперник за Русия на Балканите е Австро-Унгария, а Сърбия е необходим съюзник на Русия срещу Австро-Унгария. В същото време цар Фердинанд иска да влиза в Цариград и да възстанови кръста на Света София, изживявайки се като последния кръстоносец и неговата мечта за Визант. Доскорошните съюзници са обявени за врагове. Сърби, гърци и българи в Македония дори и не помислят да отстъпват от позициите си. Напрежението в България достига връхната си точка в средата на юни 1913 година. Цар Фердинанд заповеда устно нападението в безспорната българска зона. Така че по този безумен начин, то така е известно 16 юни 1913 година, престъпното безумие, се дава желан дългоочакван повод на бившите съюзници на България и на Румъния и на Османската империя за война в фронтови обръч срещу България. Тази война е предварително загубена. Все си мисли, че Фердинанд не е единственият виновен. Обикновено политическите елити, знаете какво правят, хвърлят вината върху един, а Фердинанд абдикира 18-та година и най-лесно се хвърли вината върху него. Човек разгърне тогавашните вестници, ще види, че всички политически сили, без разбира се социалисти и земеделците, настояват за война с съюзниците. Нещо повече, ВМРО директно заплашва Фердинанд, че го убие, ако не започне война с съюзниците и не вземе и останалата част от Македония, която те не искат да ни я дадат. Аз веднъж казах, че ние не е трябвало да ги нападнем. Говорих с Иван Михайлов. И той каза, просто не си права, нямаше начин. Нашите войски носеха на знамената си
една погазена правда и една потъпкана истина. Резултатът е загуба и подписването на Букурешкия и Цариградския мирен договор. Катастрофа ли е това за България? Ние наистина сме максималисти, българите. Ние искаме да си реализираме на 100% идеите, които наистина са максимални. Няма нещо такова в световната практика. Защото обявяваш за национална катастрофа война, в която увеличаваш територията си реално с 25 000 квадратни километра и с излъз на второ море. Наистина, България получава излъз на Бяло море през Западна Тракия и Пиринската част от Македония, но това е само една осма част от историко-географската област Македония. Другите територии се разделят между Гърция и между Сърбия, а Румъния откъсва Южна Добруж. Тракия от 300 000 население, на Тракия 60 000 са изтребени, а другите са прогонени до крак, тъй като малотурското правителство решава да прогони до обезбългари източна Тракия, за да няма повод отново българската армия да настъпва към Цариград. 100 години по-късно страстите около националния идеал са поле на кабинетни научни спорове и дебати по научни конференции. И като че ли се забравя, че след един век все още има наследници и на войниците, и на офицерите, и на онези, които са принудени да изоставят бащиния си дом и да потърсят убежище в свободната родина – България. Действащата армия, това са млади хора между 20 и 40 години. Над 40 години това са опълченските полкове, чичовците. Това са млади хора. Моят дядо на 34 години е загинал при Бонар-Хисар. Аз като си помисля, че вече съм на 65 и дори понякога ми става криво. Дядо ми и баба ми по бащина линия са загинали при село Сатъка и Бонар-Хисарско във Втората Балканска война. А дядо ми, който беше жив така, преди 20 на години, беше участник в кавалерийската дивизия. Дядо ми е завършил генерал-щабна академия в Русия. Негови са випускници, като генерал Венедиков, да речем, или е завършил в Турино, други завършват в Франция. Историята не винаги е повод за гордост и радост. В нея има победи и поражения, има и тежки уроци, които трябва да се научат, както и грешки, които не бива да се повтарят, за да се върви напред и нагоре, но без да се забравят корените. Това младото поколение трябва да разбере, че те, понеже бързат да живеят тук и сега, че да живеят тук и сега, други са си давали едничкия живот. Че Борис Дрангов каза, без смърт няма, без една не може.